И ето ни отново пак заедно с някой от вас в тази много интересна тема, свържа се с силата в теб. Защо е важно това? Защото само когато имаме сила, тогава можем да творим, да растем, да се развиваме и да функционираме хармонично в живота и съответно да бъдем ресурсни и щастливи. Вярвам, че всеки един от нас иска точно това, независимо по какъв начин би го нарекал, но в основата си всяко нещо, което искаме, е свързано с това да го материализираме чрез енергията, която носим вътре в себе си. За да го направим, трябва да можем да се свържем с нея и това е сила. И тази вечер ние ще разберем от какво зависи и как се случва това свързване с тази сила и това човек да бъде един хармоничен, щастлив, доволен от живота си човек. Лично аз вярвам, че за всеки един от нас това е напълно възможно, но има си определени условия, при които то се случва. И нека да видим, нека да се гмурнем, така да се каже, в това да разберем от какво и зависи как се случва свързването с силата вътре в нас. Моето намерение днес е вие да разберете какво е и как работят съзнанието и подсъзнанието, защото всъщност в голяма степен това да проявяваме себе си, да създаваме в живота си живота, който желаем, зависи от съзнанието и от подсъзнанието. И аз искам вие да научите какви са дълбоките взаимовръзки между тях и да се вдъхновите за това какво е възможно, когато разбирате защо нещата в живота се случват по начина, по който се случват. Защо, например, случват неприятните за нас неща, проблемите, спънките, които имаме в живота и нали, защо се случват и хубавите неща. От какво зависи дали ще ни се случва едното или другото. Коя съм аз? За тези от вас, които не ме познават, ще се представя. Аз съм Диана Дочева и съм отдадена на работата с хора. Вече 17 години аз работя с хора, работя с техните проблеми и търся най-креативните начини в това да ги подкрепям в техния път на развитие, на решаване на техните проблеми, на излизане от сложни заплетени ситуации в живота. И в последните 7 години аз изследвам интересния свят на подсъзнанието, на човешкото подсъзнание, чрез метода Theta Healing. И в последните 2 години аз имам професионална практика като тета практик и работя професионално с клиенти в тази сфера. Имам над 500 проведени сесии, 95% от които са с успешни резултати. Защо? Защото в своя път аз срещам и хора, които не са готови да направят своята промяна в живота. Те я искат, но не са готови да направят това, което е нужно, за да я реализират желаната от тях промяна. И всъщност тук ми идва нали, да кажа, че всъщност това са хората, които не вярват и не успяват да се свържат със своята вътрешна сила и да я проявят в своя живот. Хубавото е, че обаче по-голямата част от хората, които срещам, са в... По-голямата част обаче от хората, които аз срещам, са готови и успяват да направят желаната от тях промяна, при това по много по-лесен начин, отколкото въобще някога са си мислили в момента, в който са се свързали с мен и сме започнали работа. Как работя аз? Аз съм създател на авторска 3-месечна програма за фокусирана работа над себе си, базирана изцяло на метода Theta Healing и съм мотиватор, автор и водещ на събития, като това, на което сме се събрали тази вечер. И нека да видим откъде и как се случват нещата. Ето това е един човек, който е в настоящия момент в своя живот. Това е всеки един от нас, който има своите желания. Да има престижна работа, да има пари, да има любов, да има здраве, свобода, слава, къща, кола, нова работа или каквото и да е друго нещо. Хората искат много неща
Като в път аз съм се убедила, че нещата, които хората искат, могат да бъдат обединени в три основни категории. Това са здраве, любов и пари. Всяко друго нещо, което човек може да назове, че желае в живота си, малко или много може да се отнесе към една от тези три категории. И да имаме тези неща, да ги искаме, да ги имаме, да ги създаваме в своя живот, да им се радваме, да им се наслаждаваме, е наше право. За всеки един от нас е възможно това нещо и това, от което зависи ние да имаме здраве, любов и пари в нашия живот, това е как работи нашия ум. Защото всяко едно нещо, което ние имаме в живота си, се създава от нашия ум. Ние сме нашия ум е като един прожектор, който непрекъснато манифестира. Вярвам, че всички сте чували тази дума манифестация, проявление, излъчване. Нашия мозък непрекъснато излъчва и е като един прожектор. Вие помните, имаше едни руски прожектори на времето, когато аз бях малка и в прожектора се слага диапозитив с приказка и прожектора прожектира приказка на стената. Ние сме прожектора, нашия ум е прожектора. Приказката на стената е живота, който виждаме, резултатите от нашата прожекция. Каква приказка ще създадем, т.е. каква приказка ще прожектираме и ще виждаме на стената, зависи от това какъв е диапозитива, който сме сложили в нашия прожектор. Ако приказката е хубава, с щастлив край, ние ще се наслаждаваме на една хубава приказка. Обаче, ако приказката е драма, тогава ще гледаме драма и ще роним сълзи. Кой е диапозитивът, който влиза в нашия прожектор? Това са нашите мисли, нашите чувства и нашата нагласа. Това е през което преминава енергията, която излъчва нашия ум и я материализира в нашия живот. Със сигурност никой от нас съзнателно не желае да бъде нещастен, нито пък да бъде болен, нито пък да бъде беден или самотен, или да има проблеми, каквито и да е други негативни обстоятелства в своя живот. И все пак това се случва. Дори бих казала много повече, лично аз в моя живот срещам хора, които имат проблеми, понякога във всички области на своя живот, отколкото хора, които са доволни, щастливи, балансирани, хармонични и се радват и наслаждават на живота. По-голямата част от хората, които аз срещам, са от тази група, която имат проблеми. Такава бях и аз. Трябва да ви кажа, че аз в моя път съм тръгнала от едно състояние на пълна нищета, и в здравословното състояние боледувах изключително много в по-младежките си години, още от дете. И много трудно печелях моите пари. Буквално всеки ден беше за мен драпане и борба с зъби и ногти. И много трудно създавах отношения. Имам поредица от катастрофални връзки зад гърба си, докато вече на една по-зрела възраст срещнах своя съпруг и благодарение на работата ми над себе си с тета хилинг и разбирайки това за съзнанието и подсъзнанието, аз мога да кажа, че към момента съм в един момент от моя живот, може би един от най-добрите моменти на моя живот и в тези три области и отлично здраве, и прекрасна кариера, и щастлив брак, което пожелавам на всеки един от вас и сега ще ви разкрия как това се случва. Нека да видим как се създава нашата нагласа, откъде тръгва, така да се каже, този диапозитив, който влиза в нашия прожектор, откъде идва. Преди човек да излезе в своя живот със своите, да хване живота си в ръце и да иска да има всички тези хубави неща, здраве, кариера, пари, коли, къщи, сватби, бебета, романтични връзки, всичко каквото иска, той е бил малък и е живял в своето семейство, т.е. семейството на своите родители, на майка си, на баща си. И тук виждаме периода от
аз като бебе в утробата на майка ми до периода аз на 18-20 годишна възраст, когато се предполага, че човек вече е достатъчно зрял, за да излезе от дома на своите родители, да напусне родното гнездо и да излезе в живота, за да създаде свое гнездо. Тази възраст е изключително важна, защото първо е един доста солиден период от нашия живот. Началото на нашия живот като бебе в утробата на своята майка и 18-20 годишна възраст. Това са си, айде да ги сложим, 20 години. Защо е важно това? Защото когато ние растем, още от най-първия момент, в който се появим в утробата на майка си, докато напуснем нашия дом, родния дом на родителите си, ние живеем и се развиваме, растем и така да се каже, се развиваме и отлежаваме в средата, в атмосферата, която създават нашите родители в нашия дом. В този период човек не е, как да кажа, не е самостоятелен. Той зависи от своите родители. Той може да иска да прави най-различни неща, може да има най-различни желания, може да има много амбиции, хубави идеи в главата, но дали и как ще може да проявява себе си, да изявява себе си, да заявява себе си, да отстоява себе си, да проявява себе си, зависи от това дали неговите родители ще му позволят това нещо. И от динамиката на отношенията между нас и нашите родители и на динамиката на отношенията между тях самите, като това е, така да се каже, малкият ни семейен кръг. Имаме и по-голям семейен кръг, който включва и примерно други роднини, които са ни близки и други значими фигури в нашия живот като деца, като например учители, които са ни възпитавали. Всички тези, динамиката на всички тези отношения създава в нас нашата нагласа и ние, наблюдавайки техните отношения, начина по който се държат, начина по който правят безкрайно много неща, ние се научаваме какво е да си човек, какво е да си мъж, какво е да си жена, какво е да си човек, как се прави семейство, как се създава дом, как се печелят пари и как се изграждат отношения. Абсолютно всичко ние научаваме от семейство. И тук нека да видим къде е силата. Къде е силата тук? Имаме ли, нямаме ли сила? Реално това до голяма степен ще зависи от това как са ни възпитали нашите родители. Ако ние сме от хората, които имат мъдри родители, които разбират от възпитание, тогава може би ще сме от малкото щастливи хора на тази земя, говоря в глобален мащаб, които ще се научат да имат сила още от тази крехка възраст. Защо? Защото когато един родител е мъдър, той ще поощрява своето дете да развива своите способности, които има, ще го обгради с много любов, ще му даде едно правилно усещане за света, чрез своя собствен пример и чрез отношението си. И това дете ще порасне като един здрав, хармоничен, уравновесен човек, готов да хване живота си в ръце. Обаче, ако сме от хората, които идват от дисфункционални семейства, където самите родители не са имали добри отношения помежду си, имало е много проблеми, трудности, имало е ситуации, в които родителите са изнемогвали от това да издържат, да осигурят чисто финансово оцеляването на семейството си, поради тази причина не са били, така да се каже, толкова отворени, жизнерадостни, любящи и с топло отношение. И също към дисфункционалните отношения влизат и тези отношения, при които имаме насилие, независимо дали е физическо или емоционално, или каквото и да е, всяка форма на насилие влиза тук. Тогава ние няма да имаме сила, защото най-малкото на нас не ни е позволено нито да имаме мнение, нито да изявим себе си по някакъв начин. Може да сме се сблъсквали много с най-различни форми на потискане и сами да сме се научили да потискаме себе си, за да може да се впишем в семейната си среда.
Защото в крайна сметка, чисто физически, ние имаме нужда от своето семейство, за да оцелеем, независимо дали живота, в който оцеляваме, ни е приятен или не. И когато се случи това един човек да израсте в едно дисфункционално семейство, той излиза в живота потиснат, неуверен, носещ изключително много комплекси, които могат да имат всякаква форма и характер и изява. И такъв човек може да се каже, че няма да чувства никаква сила в живота да расте, да се развива или да се утвърди по някакъв начин. И именно това са хората от тази група, които имат безбройно много проблеми и в своето здравословно състояние, и с това как печелят своите пари и тези пари достатъчно ли са им, и с своята личностна и професионална изява, и с това да създадат мечтаната връзка с, нали, един любящ, подкрепящ партньор, така да се каже, като от приказките. Те искат, обаче в техния живот някак се не се случва. Това ли е, което ни определя? Тук ли започва историята на човек? Бих казала, че не. Това е, може би, колко бих го определила, може би едно 60% от това, което определя нас като нагласа, с която излизаме в нашия живот. Този период тук от малко бебе в отробата на майка ни до 18 годишна възраст, този период определя може би около 60% от нагласа. Нека да видим какво има преди това. Ето тук, преди това, ще преместя малко така, за да може да виждате. Ето тук преди това е един момент, от който всички ние сме започнали. Това е моментът на нашето зачатие. Това, което виждате тук на тази снимка, това е една оплодена яйцеклетка. Всеки един от нас е започнал от това да бъде една единствена клетка. Кое е характерното за тази клетка? Първо, може би сте чували термина холограма, може и да не сте. Холограма означава, че всяко нещо, което се възпроизвежда на подобни на него, т.е. еднакви на него неща, носят една и съща информация, и когато се случи някаква промяна в една от тези единици, всички останали части на същото нещо мигновено пресъздават и получават същата промяна. Какво е много важно да знаете тук за тази клетка? От нея са станали всичките 50 трилиона клетки, от които е изградено нашето тяло. Всичките носят една и съща генетична информация и имат още от самия момент, в който сме били една клетка, ние имаме заложени инстинкти за оцеляване. Това е много важно да го запомните. Защо? Защото това нещо е изключително дълбоко заложен в нас механизъм, който, ако ние познаваме добре, вече може да се каже, че имаме голяма сила в своите ръце, защото можем да му влияем. Всяка една клетка, за да оцелее, тя трябва да може да разчита сигналите на околната среда. Дали тази среда е опасна или безопасна за нея. Как става това? Това става чрез клетъчната мембрана, на която има изключително много рецептори. Всеки от тези рецептори е създаден, за да улавя определен сигнал. Имаме рецептори, които улавят чисто физическите компоненти на заобикалящата среда, като това дали хранителните вещества, от които имаме нужда. Също така, обаче, всяка клетка има в нейната мембрана рецептори, които лавят абсолютно всички други сигнали, идващи от заобикалящата среда. Това означава, че всяка форма на енергия, всяка вибрация има определен рецептор, който всяка една от нашите клетки има. Тъй като всичко в своята дълбочина, в своята най-дълбока съставна част е енергия, а енергията е вибрация. Това буквално означава, че нашите клетки имат рецептори, с които
те регистрират мислите, чувствата и всяка друга промяна в енергийното поле на заобикалящата среда. Защо? Защото когато средата е безопасна, клетката има една физиология. Когато средата стане небезопасна, клетката веднага получавайки сигнал за някаква опасност, създава нова физиология, която влиза в режим на защита, на оцеляване, за да може съответно клетката да оцелее, защото това е едно от най-важните неща. И какво се случва, когато се появим в тялото на нашата майка? Ние всъщност споделяме една среда с нея, в нейното тяло, чисто физически, но и споделяме пространството на нейните емоции. И когато ние попаднем в тази среда, ние, така да се каже, можем да разберем, въпреки че сме само една клетка, можем да разберем дали средата е опасна или безопасна, като изследваме всички сигнали, които има в тази заобикаляща среда. И преди да станем тази клетка, сме били две отделни клетки. Тук имаме схема на половите клетки, от които сме произлезли. Яйцеклетка и сперматозоид. Това, което е характерно за тях е, че освен всички останали клетки, освен половите клетки в нашето тяло, имат пълен набор от хромозоми. Половите клетки имат по половин. Това означава, че двойната спирала на ДНК, която я има това е на нашото ДНК, е двойна спирала и то е в ядрото на всяка една клетка. В половите клетки, в ядрото на половите клетки обаче тази спирала е само една. Не е двойна, а е единична. Защо? Защото когато яйцеклетката и сперматозоида се съберат, се образува една цяла клетка, която съдържа един уникален генетичен код, уникално ДНК, което отличава всеки човек от всички останали хора. Тоест, всеки един от нас има уникално неповторимо ДНК, което означава, че той е специален. Само най-първо заради това носи уникални качества, носи уникална комбинация от проявяващи се гени, които вече създават тази наша уникалност с всичките специфични дарби, таланти и способности, които са закодирани в нашото ДНК. Ето това си е вече сила. Откъде идва това ДНК? Това ДНК идва от нашите родители и всъщност може да се каже, че ние съществуваме още от преди момента на нашето зачатие, ние съществуваме като енергийна възможност да се проявим в техните тела. Какво означава това? Това означава, че още от преди да се появим, има обстоятелства, които определят каква ще бъде нашата нагласа. И това зависи от това в какво състояние и с каква нагласа са нашите майка и баща. Защо? Защото когато един човек живее в стрес и е притеснен, тревожен от някаква заплаха за неговия живот или има някакви други обстоятелства, които го карат той да се чувства под стрес, това кара тялото да произведе физиология на стрес. Това причинява, така да се каже, определено състояние на цялата вътрешна среда на тялото, което означава, че всички клетки на тялото улавят стресовите сигнали и са в, така да се каже, една бойна защитна готовност и в оцеляващ модел, оцеляващ режим на живот. Ако човек е спокоен, ако той се чувства в безопасност, ако той се чувства добре, тогава физиологията на тялото е различна, тогава всички клетки са в съвсем друг режим на работа и тялото и клетките функционират по съвсем различен начин. Тоест, може да се каже, че
Хора, които имат, да кажем, повече проблеми, по-задълбочени и много наброй проблеми, е възможно те още от самото си зачатие да ги носят, ако техните родители в момента на тяхното зачатие са живеели в стрес или в времето близо до зачатието, защото стресовата физиология се е запечатала в половите клетки още от преди оплождането и преди появата на бебето. Това съответно означава, че в единия случай ние имаме заложено това да имаме сила, в другия случай означава, че ние имаме това да ни е заложено да имаме трудности, стрес и съответно, живейки в стрес, ние няма как да се чувстваме с пълния си потенциал и да имаме сила. Има история и от преди това, която идва от рода на нашата майка и от рода на нашия баща. Защото нашите родители, те са се появили, защото е имало предци преди тях, поколенията преди тях. И благодарение на способността на тези предци, на тези толкова много хора преди нас да оцелеят, да преминат през живота, да го изживеят, да създадат дом, семейство и да отгледат своите деца, благодарение на това ние има нас тук и сега. Тоест, ние носим всички модели на оцеляване, всички модели, работещи модели, които са дали сигурност, безопасност, прехрана и всичко друго, от което сме имали нужда, и нашите предци също. Тази информация ние получаваме в нашото ДНК като готови програми. Готови работещи програми, даващи безопасност. Имаме два типа програми. Едните програми са свързани с това да имаме дарби, таланти, способности, мъдрост, опит, които ни помагат в живота ние да сме адаптивни и лесно да се справяме. Това са хармоничните програми, които ни помагат да имаме хубави качества, хубави способности, които харесваме, които ни носят лекота в живота. Но също така в ДНК-то, което носим, са запечатани и трудностите, страданията, загубите. Също така имаме енергийни отпечатъци на най-различни катаклизми, като например войни, бедствия, примерно епидемии от болести, при които са умирали много хора. Всичко това преживяване ние също носим. Защо? Защото в тези изключително стресиращи, трудни моменти, тези хора, които са оцелели, те носят работещ модел за оцеляване, обаче в стресови обстоятелства. Само, че докато този модел дава безопасност, нашето подсъзнание, защото тези модели се намират там, те работят и се използват и от нас. Така че можем да пренасяме както от своите предци, както хубавите и работещи модели, които ни дават качества, знания, мъдрост и също така начинът, по който изглеждаме, така носим и негативни ограничаващи модели на поведение, нагласи, убеждения и вярвания. В единия случай хубавите ни носят сила, защото те ни помагат да се чувстваме добре, да се движим напред, да имаме способности, които улесняват нашия живот. В другия случай ние губим сила, защото е нужно от една страна да живеем своя собствен живот, носейки товарите на нашите предци заедно с нас. И когато тези програми и убеждения са в конфликт с това каква е нашата автентична душевна същност, която търси своята изява в живота, може да стане конфликт, който отнема нашата сила, защото ние търсим вътре в себе си начин да го преодолеем. И на по-голямо ниво ние сме част от човечеството, съществуваме в полето на човечеството и допринасяме със себе си за неговото развитие.
Вие знаете от обща култура, аз вярвам, че е така, че всяко едно поколение се ражда по-способно от предходните поколения. Защо? Защото наследява готовия опит на всички тях. И имаме този термин колективно съзнание, който означава, че то е, представете си го като една масивна енергийна структура, която обединява енергията на всички хора, които вярват в едно и също нещо. И имаме негативно колективно съзнание, което обединява всички, което е свързано с някакви ограничаващи вярвания, с някакви негативни вярвания, много често с страх, с тревожност, с проблеми. И това е колективно съзнание, което отнема нашата сила, ако ние сме прикачени към него. Също така имаме положително колективно съзнание, което обединява пък вярванията на всички хора, които вярват в едно и също нещо, което е положително. И характерното за това колективно съзнание е, че тук ние получаваме енергия от положителното. Ние получаваме енергия, подкрепа, развитие и знания и способност да вървим, да се движим напред. Кое определя дали ще сме свързани с едното или с другото колективно съзнание? Определя това каква е нашата нагласа. Ако ние вярваме, мислим и говорим негативни неща, съответно принадлежим към негативно колективно съзнание. Може да не го разбираме, да не го искаме, да не го осъзнаваме, че е така. Или да нямаме намерение да дадем силата си, но фактически мислейки, говорейки, правейки тези неща, ние всъщност правим избор, който не осъзнаваме и все пак резултатите са на лице и ние оставаме без енергия. В другия случай по същия начин. Нашата нагласа, нашите мисли, нашите чувства, нещата, които говорим и правим, създават положителна енергия, която принадлежи към това поле, колективно съзнание, енергийно поле, но в този случай ние се зареждаме от него. Всеки един от вас може би първо като се помисля за своите неща, да се спомни, ако да кажем се случи да чуе някакви негативни новини и да потъне в тях, как после се чувства изтощен. Това е защото неговата енергия просто се изсмуква от това колективно съзнание. Представете си го като един много масивен енергиен вихър, който е като черна дупка. Колкото и енергия да влезе там, то не може да се запълни. То е черна дупка. Там всичко потъва безвъзвратно и е ненаситно и много мощно. Когато човек е неосъзнат, той лесно може да стане жертва и да се закачи без да иска или без да го разбира към някое негативно колективно съзнание и да започне да губи енергия. Но когато човек е осъзнат, когато е поработил над себе си, когато е затворил своето енергийно поле и е проработил всички свои ограничения, които, да кажем, дават като кукичка, за която да се закачи, с която да се закачим към негативното колективно съзнание, тогава този човек, който е с здраво енергийно поле и той осъзнава, че ако култивира една положителна нагласа, това ще му даде енергия, тогава той всъщност принадлежи към положителното колективно съзнание. И колкото повече хора пробудени, осъзнати имаме, които целенасочено генерират положителна нагласа, положителни мисли, положителни думи, положителни действия, толкова по-голямо става положителното колективно съзнание и всички, които са включени в него, получават полза. Защото когато имаме общност, когато имаме съмишленици, когато имаме подкрепа, ние сме силни. Човек е слаб, когато е сам, когато е изолиран, когато чувства, че трябва да прави всичко сам, тогава той няма сила, защото всичко това е твърде трудно и изтощаващо за него. И обратно, колкото по-добра, положителна, подкрепяща общност принадлежи човек и живее в такава, толкова по-силен е той. Защо? Защото има подкрепата на всички останали членове от общността си.
И тогава ние, когато принадлежим към общност, се чувстваме силни, здрави, спокойни и в безопасност. Имаме и още едно поле, духовното поле. Това е полето, откъдето идва и принадлежи нашата душа, защото всички ние знаем и науката дори го е доказала, че човек има душа. Тя не принадлежи на материалния свят, тя е материална, тя е енергия, която идва от духовния свят, има някакво преживяване в триизмерния физически свят и след това се връща отново в духовния свят. И смисълът на нашия духовен живот е в това ние да използваме нашия физически живот, за да растем, да развиваме, да утвърдим добродетели. Защо? Защото колкото повече добродетели има един човек, толкова по-силен е той. Всяка една добродетел, в която човек е пораснал, която е утвърдил, дава сила. И когато имаме един човек, всички ви сте виждали такива хора, които са много мъдри, които са много спокойни, които са много равновесени. Примерно такива големи духовни учители, всички те имат много добродетели. И то много силно развити добродетели и всеки един от нас може да усети силата, която се излъчва от този човек. Противоположното състояние на това е човек с пороци. Колкото повече пороци има човек, толкова по-слаб е той. Дори и един единствен порок е в състояние да събори напълно един човек и той никога да не успее да събере себе си и бъде господар на живота си, защото когато човек има пороци, той буквално е роб на своите пороци и те са по-силни от него. Защо? Защото този човек не прави онова, което е нужно, за да се освободи от порока си. А кое е нужно, за да се освободи човек от порока си? Да види откъде идва той. Значи има някакви дефекти вътре в нас, в нашето поле, които позволяват този порок да съществува и да го има и ние да бъдем обсебени, обладани и да бъдем поробени от него. Дори един порок е достатъчен да събори човека, а има много хора, които имат по много пороци. И това са хора, които буквално са неспособни да вземат живота си в ръце и имат изключително много проблеми. И здравословни, и финансови, и в отношенията. Защото всъщност пороците са изключително енергийно ограбващи ни неща. Ето списък на добродетелите, които да има един човек. И повярвайте ми, въпреки че може списъка да ви изглежда много голям, повярвайте ми, вие имате зачатъци на всеки един от тези добродетели. Тоест, във всеки един от вас Създателя е вложил зачатъка, а дали ще го развиете, зависи от вас. Как става развитието и порастването в добродетелите? Става, когато човек, преминавайки през живота си, получава задачи, изпитания, трудности, които преодолява. Това е пътя, по който ние се научаваме да различаваме доброто и злото. Това е пътя, в който ние се научаваме да виждаме себе си. Това е пътя, в който ние порастваме. Когато човек реши една задача, той става по-умен, става по-силен, става по-твърд, по-уверен. Колкото повече задачи реши човек, толкова по-вече облагородява себе си. И какво се случва, какво се случва понякога? Понякога се случва човек да каже: ами аз не мога, предава се, живота е много труден, живота е гаден, живота е несправедлив към мен, аз съм жертва и човек се отказва да върви напред. И той, разбира се, има право на това, но тогава той губи своята сила. Няма как човек, който в живота си чувства, вижда и изживява себе си като жертва, да има сила. Сила имат хората, които дори когато имат трудности, се изправят и продължават напред, защото знаят, че това е път, който те трябва да извървят. И разбира се, наградата е много сладка след това, когато човек върви по пътя. Той става все по-силен и по-силен и по-силен, с повече и повече добродетели, става устойчив, уравновесен и железен в живота.
Тук съм направила една схема, за да може да се го представите. В духовния свят измерението на нещата не е като тук. Там няма пространство и няма време. Тоест, ние тук можем да си представим нещата само когато ги слагаме в някакви рамки. И за да може да се го представим, нека да предположим, че даже някъде съм чувала, че един миг от вечността може да се равнява като време на 1000 години в човешкия живот. Тоест, несъпоставимо и несъизмеримо е да сравняваме това, което виждаме и знаем тук, с това, което е в духовния свят. Не можем да се го представим, но да си предположим, че имаме някакво начало, в което се ражда в някакъв момент нашата душа. И тук на другия край е, нали, да кажем, някакъв край, въпреки че в духовния свят няма край. Но за да го разберем, да предположим, че има някакъв край, в който, да кажем, в този край ние трябва да постигнем най-високото развитие духовно, от което ние сме предназначени да изпълним и е заложено в нас. Да си предположим, че сме някъде по средата на този път, тук и сега. Ако за това да се предвижим напред е нужно да имаме живот изпълнен с много трудности, това на фона на вечността, прашинката, която представлява времето на човешкия живот, определено се заслужава да бъде трудно прекарано време, ако то ще даде израстване и усвояване на някаква много голяма добродетел. И за това много често в Тета Хилинг, когато работим, ние изследваме на душевно ниво какво учи душата през трудностите и изпитанията, които има. Защото всъщност понякога човек е зациклил в нещо, в някаква трудност, например в болести или в страдания или в отхвърляне или както и по друг начин може да звучи. И той всъщност не вижда, че може да учи по друг начин. И всъщност когато работим в Тета Хилинг, ние можем да предложим на нашия ум, на нашето подсъзнание алтернативен начин, по който да учи своя висш урок и своята добродетел. И ако душата откликне, тогава може да стане промяна. Промяна към хубаво, разбира се, и човек да се премести от полето на страданието в полето на мъдрото учене. Защото, например, търпение може да учиш и в бедност, примерно, и в болест. Но търпение можеш да учиш и проявявайки любов към хората около себе си. Защото, между другото, това е, може би, едно от най-трудните задачи на човек е да обича всички хора безусловно. Това може би е най-каляващото търпението нещо. Но ако човек не вижда тази възможност, той може да продължава просто да учи търпение в болестите или в бедността. А не е нужно. Въпрос на избор е понякога. И нека да се върнем тук. Идваме в живота, ще разгледаме. Темата е много голяма, много дълбока, може много да се каже, но нямаме толкова време. И за това ще разгледаме тук възрастта от 0 до 7 годишна възраст, когато ние сме невръстни деца и как това се отразява на създаването на нашата нагласа. Ние сме дошли тук, родили сме се с целият пакет наследство от състоянието на нашите родители по времето, когато те са се срещнали или са не създали, плюс целият пакет от следство от рода на майка ни, рода на баща ни, плюс колективното съзнание, плюс духовния опит, с който, нали, сме имали преди да дойдем в този живот и също носим в себе си. И какво се случва? Ние сме малко дете и имаме базови нужди. Имаме нужда от безопасност, сигурност и стабилност, за да пораснем и за да влезем в живота като едни зрели хора, да развиеме себе си, да развиеме потенциала, който носим, да го споделим със света и да обогатим света.
За да се случи това, ние имаме нужда да бъдем приети, свързани с своето семейство, за да чувстваме безопасност и да получаваме грижа, любов, внимание, да чувстваме себе си важни. И всяко едно детенце има нужда от това. То може да не разбира какво и как се случва, но то знае кое е опасно, кое е безопасно и кога получава и кога не получава любов. Как се случва това? Това се случва поради това, че тази част от мозъка, която е способна да осъзнава, да мисли, да прави логични причинно-следствени връзки, тя не е развита до 7 годишна възраст. До 7 годишна възраст детския мозък функционира на тета честота. Тета честотата е характерна с това, че тя е вид хипноза. И тогава мозъкът работи на ниска честота и буквално поема цялата информация в суров вид от пространството около себе си. И как се случват тук нещата? В единия случай, когато имаме семейство, в което има любов, сплотеност, топлота, разбирателство между майката и бащата, тогава майката е спокойна. Тя може да се отдаде на това, да отгледа с любов своето дете, да му даде нужното време, внимание, да се занимава с него. Тогава детенцето, то не разбира думите, но разбира езика на тялото. Има рецептори, с които всяка клетка на неговото тяло улавят мислите, чувствата, всички сигнали от заобикалящата среда и детенцето знае кога средата е безопасна, кога има някаква опасност. И когато тези базови нужди на детето са посрещнати по един начин, който е хармоничен, който е изпълнен с любов, който е любящ, тогава то може да прояви най-доброто от себе си и да се изявят неговите дарби, таланти, способности и то още от него момент да чувства своята сила. В другия случай обаче, когато детенцето има тези свои потребности, но има една стресирана майка, която не е способна да му се отдаде, тогава то получава негативен отговор на своите нужди. И се получава така, че то се научава, че имаме негативно преживяване, което дава положителен резултат. И това общо взето е процеса, в който се създават, утвърждават и запаметяват в подсъзнанието негативните и ограничаващи убеждения и вярвания. Как звучат те? Те могат да звучат по много различни начини, според това каква точно е била историята на всеки човек. Защото дори хора, които, връщайки се назад, могат да кажат, че са имали що горе добро детство. Що горе добро детство означава, че родителите са имали някакви уважителни отношения. Имало е храна, не са спяли гладни, не са спяли на студено, имали са покрив над главата си. И пари да ходят на училище. Това значи, нали, що горе добре. Да, обаче, ние освен тези базови нужди от безопасност, имаме нужда и от приемане, любов, грижа, внимание, значимости. Когато тези емоционални нужди не са били удовлетворени, тогава стават големи каши. И тези каши могат да звучат по най-различен начин. Във втория случай, когато имаме хора, които не са получили подходящо удовлетворяване на своите нужди, се получават и се получат тези ограничаващи убеждения и негативни вярвания и ограничаващи вярвания, тогава човек губи своята сила. Защо? Защото да получи ползата, която има нужда, грижа, внимание, любов и така нататък, е свързано с много голям разход на енергия. Твърде трудно, на твърде висока цена се получават тези ползи. И когато човек има много ограничаващи вярвания, свързани с своята безопасност, приемане, любов, свързано с грижа, внимание и значимост, той остава блокиран в една инфантилна възраст и той става неспособен в зряла възраст
да удовлетворява другите си базови нужди, които са свързани с свобода, себеизразяване и допринасяне. Тоест, тези нужди остават неразвити. Способността да удовлетворяваме тези нужди остава неразвита. Защо? Защото ние продължаваме вътре в себе си да се борим за безопасност, за любов и за приемане, за внимание и за другите неща, които като деца не сме получили нужното удовлетворяване. И това хаби нашата енергия, освен че създава конфликт. Защо не мога да се почувствам свободен? Защо не мога да се изразя това, което искам да кажа? Защо не мога да намеря коя е моята цел в живота и да дам и аз нещо на света? Защото това в нас не е получило поле за изява все още. То стои като енергиен зачатък, но неразвит. Това как функционираме, вече разбрахте, зависи от съзнанието и подсъзнанието. Това какво сме получили, нали, от своето семейство, докато излезем от 18, там от семейството си на около 18-20 годишна възраст, е станало нещо много в нас. Много преживявания, много неща носим в себе си. И като излезем в живота и почваме да се чудим кое как да направим, мозъка започва да търси информация кое как се прави, преравя първо своите архиви. Тоест, вероятността да проявим онова, което сме видяли в нашето семейство, колкото и гадно да е то, е 98% вероятно. И по-голямата част от нас го правят точно това. И след това стигат до психолози, психиатри, тета хилинг практици и всякакви други специалисти по личностно развитие. Разбират, че имат проблем и тогава, нали, променят живота си и започват да стават себе си в живота си. Нека да видим какво е съзнанието и подсъзнанието. Съзнанието, това е тази част от мозъка, която се намира тук зад челото и се нарича префронтален кортекс. Тя е 10% от нашия мозък и се развива след 7 годишна възраст. Тоест до 7 годишна възраст детенцето може да възприеме себе си като отделно човече от майка си. То възприема себе си и майка си като едно цяло. Всичко му принадлежи. Майка му принадлежи, нейното внимание, нейната любов, нейната грижа му принадлежи. Той не може да разбере, че тя е отделен човек и може да има някакви нейни нужди. То е като един малък нарцис егоист, като едно малко слънце, около което всичко се върти. Тази част от мозъка, която вече ни кара да разберем, че ние сме един човек, майка ни е друг човек, баща ни е друг човек и всички други хора са отделни хора и ние сме всъщност човек, който е нещо отделно от другите, се нарича съзнание или тогава ние след 7 годишна възраст развиваме самосъзнание, почваме да осъзнаваме себе си като човек, като отделен човек. И тази част от нашия мозък е която мисли, която чувства, която има мечти, устреми, желания, вдъхновения. Но това е нашата част от нас, която може да прави заключения, може да прави причинно-следствени връзки, да анализира нещата, може да взима решения, може да различава и възприема времето. Какво означава това? Означава, че ние имаме три времена. Едното е миналото време, второто е настоящето, в което сме тук сега и третото е бъдещето. И всъщност нашия съзнателен ум може да се блуждае, може да бъде тук и сега, обаче може да се върти на въртележка някъде в миналото, в нерешените неща, или да блуждае и да се тревожи за бъдещето, където нали има някакви неясни неща, страхове и той се мисли някъде там, но не и тук и сега. И всъщност само в 5% от нашето време, от времето на живота ни, съзнателният ум е тук и сега. И всъщност, тъй като единственото време, в което ние можем да направим нещо за нашия живот е настоящия момент, всъщност ни 95% от времето, в което имаме възможност да вземем живота си в ръце, ние го пропускаме. Защо? Защото съзнателният ум, който има способността да вземе нещата в ръце, защото той може да наблюдава поведението, което имаме и да взема осъзнато решение да го промени. Волята ни е тук в съзнателния ум. Всъщност той не присъства, така да се каже. Той е някъде.
Я в миналото чепка някакви стари неща, я в бъдещето мисли какво предстои. Когато съзнателният ум обаче липсва, тогава контрол има подсъзнанието с неговите установени, доказано работещи програми, които ни дават безопасност. Защо? Защото ако човек разчита на своя съзнателен ум, сигурно няма да оцелее и една седмица. Защо? Защото много често съзнателният ум не е тук и сега и той не може да регистрира, да кажем, ако има някаква заплаха. Ако има някаква дори най-бегла сянка от някакъв най-бегъл нюанс за заплаха в околната среда, подсъзнанието веднага се включва и активира биохимията на тялото буквално за части от секундата, толкова бързо, даже човек не може да се го представи колко е бързо. Биохимията на тялото се променя и то влиза в режим на оцеляване. Например, за да го разберете, ще ви дам следния пример. Ако стоите примерно седите на една пейка в парка и се наслаждавате на хубавия следобед и сте се отпуснали, си хапвате сладолед и изведнъж до вас гръмне бомба. Това, което ще се случи като реакция на вашето тяло, ще го направи подсъзнанието. То ще влезе моментално, по-бързо от моменталното в режим на оцеляване и вие ще се озовете под пейката, примерно, и даже няма да помните как сте се вмъкнали там. Защо? Защото всъщност подсъзнанието има задача да ви опази да сте живи и ако вие сте живи тук и сега, значи то се е свършило работата. И подсъзнанието всяка една секунда от живота регистрира 20 милиона единици информация. Съзнанието регистрира 40. 40 единици информация за една секунда, подсъзнанието 20 милиона единици информация за една секунда. И това, което прави подсъзнанието е, че в него са заложени всичките ни навици, всичките утвърдени модели, по които се правят нещата, с което сме научили, то е там, под форма на програми. Тези програми се наричат убеждения и вярвания. То не анализира. Там няма мисъл, няма чувства. То просто е една безчувствена система, която има програми, които при нужда се включват, независимо дали резултата от тази програма ще ни хареса или не. Ако оцеляваме и ни носи удовлетворение на нашата полза, която имаме нужда, значи всичко е точно за подсъзнанието. То постоянно трупа опит под формата на програми, които са базирани на миналия опит, който имаме и затова винаги преравя и сравнява информацията от тук и сега с това, което е било в миналото. Винаги е будно. Дори когато спите, подсъзнанието е будно и то продължава да е на щрек, да не би нещо да се случи, което да ви застраши и също така постоянно приема информация, дори когато спите. Създава автоматично поведение, което е базирано на програмите, които има. И деликатното тук е, че ние това поведение не можем да си го видим. Тоест, поведението, което имаме, базирано на подсъзнателните програми, е невидимо за нас. Ние можем да видим резултата от нашето поведение, да кажем: о, ужас, каква каша, какъв кошмар. Но това, което е невидимо за нас, е, че всъщност ние сме направили доста неща с изборите, които сме правили, с решенията, които сме взимали, които са ни довели до този кошмар. И да, всъщност всичко е свързано с това ние да бъдем в безопасност и да бъдат удовлетворени всички други наши базови нужди, свързани с това да получаваме любов, да бъдем свързани, да получаваме внимание, защото ние и като деца, и като възрастни продължаваме да имаме нужда от това. И то много силна нужда. И какво се случва? Ето ме тук и сега, имам желания, имам и проблеми. Аз искам да бъда здрава, да имам любов, пари, престижна работа, свобода, пътешествия, спокойствие, уважителни отношения и мога да се седя и така цял ден и да си фантазирам какво искам. И са все хубави неща. Обаче после, като се върна в реалността, имам съвсем други неща и това са недоимък, липса на късмет, гадна работа, малко пари или пък въобще никакви пари
болести, скандали, хора, които не ме уважават и на всичко отгоре, и от никъде светлина в тунела. Няма възможности за промяна. Защо това е така? Защото по един или друг начин ние трябва да видим, че сме се отклонили от нашия собствен път. И когато имаме проблеми, всъщност те ни сигнализират, че ние, ние не сме на пътя, който трябва да бъдем. Има нещо, което не е в хармония с нас. И проблемите, които имаме, са сигнална лампа, послания, които ако ние разчетем, можем да излезем от състоянието и положението, в което сме. Също така, проблемите, които имаме за едно дълбоко ниво, ни дават свързване с нашето семейство. Защо? Защото много често това, което имаме в живота си, е пресъздаване на самоличността, на чувствата, на живота на нашите родители или на нашия род, хората преди нас. Защо? Защото по този начин ние чувстваме нашата връзка с тях. Когато ние сме като тях, тогава ние просто на вътрешно много дълбоко ниво се чувстваме свързани с тях. И истината е, че ние можем да бъдем свързани с тях и без да проявяваме негативните им неща. Просто когато имаме нужда от своите родители, ние правим нещата, които помним от тях, а те обикновено са негативните, които т.е. най-силно са ни впечатлили, а те обикновено са негативните. И всъщност над една задълбочена работа над себе си, ние можем да преровим информацията, която носим, да я подредим, да хармонизираме, да пуснем негативните неща и да оставим почета, благодарността, уважението, което изпитваме към своите родители и да се освободим от това, което тегне над нас и да продължим своя живот, продължавайки да имаме връзка с своите родители и със своето семейство. И ето тук съм извадила някои ограничаващи убеждения, които съм открила в моята собствена работа с хората. И когато работя и достигнем до тези ограничаващи убеждения, хората много се изненадват, много често се изненадват, когато ги видят и в повече случаи потвърждават, че всъщност обаче наистина е така. Че те на някакво ниво разбират, че вярват в това нещо. И когато човек го види това нещо, тогава всъщност той има сила. Защо? Защото използва съзнателния си ум. Силата е в съзнателния ум. Подсъзнателния ум е мощен, но това е защото еволюцията по този начин е отсяла, че това е безопасно. Това е безопасният начин за нас. Защо? Защото в повечето случаи изобщо не сме осъзнати. 99% от хората не са осъзнати. Голяма част от тях никога и не се осъзнават през целия си живот. Много малко са хората, които се пробуждат и стават осъзнати. Което означава, че ако зависеше от съзнателния ни ум, просто нямаше да оцеляваме. Всъщност силата е в него. Ние сме силни, когато осъзнаваме кои сме и че можем да взимаме решения и да правим избори. Когато започнем да използваме тази наша способност, тогава силата постепенно се увеличава в нашия живот и ние ставаме много ресурсни да го градим, да го развиваме, да го живеем, да му се наслаждаваме и всичко друго, което искаме да чувстваме в него. Как човек може да излезе от проблемната ситуация или проблемните ситуации, защото аз много рядко съм виждала човек само с един проблем, но съм виждала много хора с по-много проблеми. Зависимо колко е сложна ситуацията на един човек, той със сигурност е напълно способен да излезе от това, ма трябва да го види. Има си определени крачки, които трябва да бъдат направени от момента на проблема до момента на промяната или на изцелението. Първата крачка е човек да види, че има проблем. Ама няма как да стане, да има каквато и да е промяна, човек не вижда, че има проблем. Той не разбира, че има проблем. Ако не иска да приеме, че има проблем, значи там абсолютно всичко е загубено и обречено. Този човек има нужда от своя проблем.
Примерно човек може отстрани да му изглежда, че човека с проблема много страда и че може да живее по друг начин, но в очите на човека с проблема не е така. Когато един човек стане готов за промяна, на него му идва тук на акъла, че има проблем. И тогава го вижда. И тогава вече става възможен пътя нататък. Пътя на промяната и пътя на изцелението. Преди този момент не. И когато го види обаче, този човек трябва да признае, че има проблем. Защото е голям проблем, когато виждаш, че имаш проблем, обаче отричаш. Това означава, че ти просто не си готов все още да пуснеш ползата, която своя проблем ти носи. И аз лично познавам много хора, които имат проблеми и ги виждат, но отказват да ги признаят. Те им намират всякакви други, обичат да им измислят разни други имена, с които да ги украсят, че не е това, което изглеждаме, е някакво друго нещо, което звучи по-така и се напудрят нали, своите проблеми. Обаче това означава, че имаме един напудрен проблем. И всички отстрани могат да виждат, че е така, но докато човек сам не признае, че има проблем, решението и промяната са невъзможни за него. Той все още на него етап просто има нужда от своя проблем, защото задоволява някакви негови ползи. Кои са те, той сам не иска да признае, така че е безсмислено да се опитваме да му помагаме. Когато обаче човек стане способен да е честен със себе си и признае, че има проблем, тогава се случва едно малко чудо в неговата глава, в неговия ум. Мозъка му преминава в режим, в който да търси решение. И тогава човек, когато знае, че има проблем, той ще отиде и ще започне да търси помощ. Защо човек има нужда от помощ? И освен да потърси, трябва и да намери. Защото това, което ние имаме като проблеми в нашия живот, това, което ние имаме като проблеми в нашия живот, се е случило заради това, че е имало много моменти в живота, в които ние сме били малки сами и безпомощни. И тогава, когато човек не е имал ресурса да се защити, да осигури себе си, тогава е станала травма, тогава се е създало ограничаващо убеждение и тогава човек е потънал и е останал блокиран. И е блокирана неговата енергия и неговата сила. Няма как същото положение да те извади от проблема. Не можеш сам да излезеш от проблема. Има някои неща, които човек може и сам, но те са много ограничена част от това да намериш решение за проблемите си. За да станеш ресурсен и силен, т.е. да имаш сила да решиш проблемите си, имаш нужда от подкрепа. Т.е. човек има нужда от подкрепа. И тази подкрепа трябва да дойде някъде отвън. Трябва да дойде от друг човек. От човек, който е ресурсен, способен и може да ти даде нужната подкрепа, защото тогава се случва нещо, от което ние имаме много силна нужда, да почувстваме безопасна среда. И когато човек почувства безопасна и подкрепяща среда, тогава той става способен да отвори себе си и да види раната си вътре в себе си и да я изцели. И тогава се случват нещата. И на последно, но не по важност място е човек да осъзнава, че той участва в този процес на промяна. Защото аз също така познавам и много хора, които искат да си решат проблемите, искат промяна, но не и да я направят те. Те искат да дойде някакси или Господ отгоре да им пусне някакъв нов живот. Те, примерно, да затворят очи, да си ги отворят и да се събудят в някакъв нов живот. Или от някъде да дойде някой и да им реши проблемите. Най-типичният пример е хора, които имат болести. Те живеят с ограничаващото убеждение, че лекарите ще им дадат здраве. Не става така. Не може човек да живее по начин, който го разболява и да тропа с крак и да изисква от лекарите да го излекуват и той да бъде добре, обаче да продължи да живее по същия начин. И няма как да стане.
ти правиш неща, които те разболяват. Ами то, който и да дойде, не може да те извади от това положение и ти ще продължиш да си бъдеш болен, докато не промениш навиците си. Или просто ще пиеш хапчета до припадък, или докато се отидеш от този свят и край. И това е избор. Но хората, които проумеят тук с тази силната, способната част на своя мозък да взима решения и да разбира нещата, когато тази част тук се включи, съзнателния ум, че човек участва в процеса на промяната, че той участва и в създаването на проблемите си, участва и в промяната, и тогава се случват наистина прекрасно нещата. И такъв човек, извървял тези 4 стъпки, наистина променя живота си и става нов човек, става щастлив човек, хармоничен, започва да създава и да проявява всички от тези неща, от които тръгнахме в началото. И пари, и здраве, и любов, и хубава работа, и каквото си друго иска. Нашия ум е способен да създава невероятни неща. Има една приказка, която е много вярна. Ако го виждаш в ума си, значи можеш да го направиш. Може да ти отнеме време, но щом го виждаш в ума си, значи е възможно. Да обобщя. Кой е източника на вътрешната сила? Всички я имаме. Тя просто е вътре в нас. Ние имаме, тя ни е дадена, просто така сме се родили. Ние я носим, всеки един от нас. Но той може да я има, да я чувства, че я има, да я използва в живота си, когато е осъзнат, когато знае кой е и е себе си. Тогава този човек, който е себе си, той е свързан със своя вътрешен глас и тогава този негов вътрешен глас го води по пътя. И когато човек се е научил да го чува, да го чува и да го следва, тогава този човек е силен, защото той прави поредица от избори, които са добри за него и го благородяват и му дават повече сила в себе си. Всичко това обаче не може да стане, докато човек не е изцелил отношенията със своето семейство, на първо място със своите родители и след това с своя род. Защото до голяма степен силата ни за живот, за жизнената ни сила идва от тях. И когато човек е огорчен, обиден, отхвърля своите родители, независимо по какъв начин, защото понякога има много хора, които привидно приемат и уважават родителите си, но вътрешно роптаят срещу тях. Такива хора нямат сила в живота. Те страдат, слаби са и имат проблеми. Защо? Защото сами затварят вратата на жизнената енергия да влезе в живота им. Ние имаме нужда от родителите си повече, отколкото те от нас. Винаги е било така и така ще бъде занапред. Защото родителя е възрастен и ресурсен човек, детето е малко и зависимо. За да оцелее, той има нужда за него да се грижат родителите му и когато човек не го е получавал това, той остава зациклен в една инфантилна възраст, която продължава да чака любовта, одобрението и грижата от родителите си и тропайки с крак, бидейки обиден, негодувайки и всички други негативни чувства, които може да изпитваме в тази гама, отнемат нашата сила. Защо? Защото вместо да гледаме напред към живота си и да го ръководим, ползвайки съзнателния си ум, ние използваме силата си, за да въртим в миналото, защото не сме завършили и хармонизирали отношенията със своите родители и с рода си. Когато човек обаче излезе от това, затвори отворените рамки в себе си, той става ресурсен и способен да създава баланс в живота си и тогава той става един много силен и ресурсен човек. Абсолютно всеки човек, който е разрешил и хармонизирал отношенията със своите родители, е силен, успешен и ресурсен, способен човек в живота. И такъв човек умее да създава баланс. Умееш да създадеш баланс в връзката си със своите родители, ти можеш в абсолютно всяка друга област на живота си и тогава пътя на енергията се отваря ей така с двете ръце. И такъв човек става способен да види
да почувства, да знае кой е неговия път, да го следва, свободно изразявайки себе си. И тогава идва удовлетворяването на другите ни потребности, да бъдем свободни и да допринасяме с себе си за света. Защото всеки един от нас, бъдейки себе си, защото, както казах, всеки един от нас носи много дарби, таланти, способности, които са уникални. И една част от нашата мисия тук е ние да ги споделим с света. Когато ние станем способни да го правим, тогава ние облагородяваме своя собствен живот, защото растем в добродетелите. Също така хармонизираме, балансираме, облагородяваме своето семейство и го предаваме на своите деца. Всичко, което ние сме, го предаваме на своите деца. Както нашите родители са предали на нас това, което са били те, по същия начин ние на нашите деца предаваме това, което сме. И ние имаме избор да бъдем добри, способни и пораснали в добродетелите хора, или да бъдем слаби, безпомощни жертви на своето наследство. Или на живота, или там на когото и да е. Едната от тези две нагласи ще се предаде на нашите деца и ние имаме възможността да изберем коя ще е тя. И също така, когато човек използва своята сила, за да изразява себе си, да бъде себе си в света, той облагородява обществото, към което принадлежи, облагородява цялото човечество. Представете си какъв би бил живота ни, ако всички хора са осъзнати за тези неща и живеят по такъв начин, че да растат в добродетелите и да бъдат хармонични, балансирани, използвайки мъдро и по добър начин вътрешната си сила. Представете си какъв би бил живота тогава. За съжаление, на този етап лично аз виждам, че ние сме далече от този момент, въпреки че вървим в нея посока, което е хубаво. И сме поколение, което имаме много отговорности и задачи, защото носим много неразрешени конфликти от миналото, носим много травми и на нас се пада честта да работим над тях. Когато аз работя над себе си, подобренията, които правя за себе си, се предават на моите деца и на моите предци. Така че дори един човек от един род да се пробуди и да работи над себе си, това благородява целия род. Тоест много хора ще получат още полза от работата само на един. И разбира се, с големите задачи идват и също така големите, как да кажа, възможности тези задачи да бъдат решени, и това е, че ние в съвременния живот имаме много възможности да направим това изцеление на себе си и да променим и да хванем живота си в ръце, да вземем сила, да се свържем с силата си вътре в нас, която е, и да използваме положително в живота си. Един от тези методи е Тета Хилинг, който аз практикувам, който помогна на мен в моя живот аз да реша своите проблеми и ми дава възможност също така да подам ръка на много други хора, които са и я в началото, я някъде по този път също на промяна. И аз имам два начина, по които правя това. Единият начин е подкрепящата среда в общността Theta Vibes, която съм създала, и това е в Facebook, Instagram, TikTok и в YouTube, моите безплатни канали, където може да получавате информация по темата за това как работят съзнание и подсъзнание и за Тета Хилинг като метод. И също така, още един от начините, по които аз подкрепям хората около мен, е с такива безплатни образователни събития като това, на което сме днес, за което ви благодаря, че се отзовахте и така и до този момент сте тук. Вече за по-сериозна работа над себе си, за хора, които вече са стигнали до момента, в който са готови за това, имам два варианта, които мога да предложа. Първият е еднократна Тета Хилинг сесия с мен по конкретен проблем. Другият е моята 3-месечна фокусирана програма за хора, готови да се гмурнат на дълбокото.
Винаги преди да започна работа с някой, аз правя опознавателна среща, която е безплатна, за да се запозная с неговия проблем и съответно да преценя мога ли да бъда полезна, така че тези от вас, които имат интерес, могат да се свържат с мен, за да си направим тази уговорка за опознавателна среща. Имате ли въпроси? Тук приключва моята презентация и сега тези от вас, които са останали до този момент, ще получат два специални подаръка от мен. Но преди да премина нататък, давам възможност за въпроси, след което ще спра записа и подаръците ще бъдат само за тези, които са тук. Тези, които ще гледат в YouTube после, за тях няма подаръци. За тях ще има само запис.